Български канал, една камера, аз нямам приятели. Съжалявам, че толкова много време нямаше. Твърде дълго поставях чуждото щастие пред своето. Обаче нещата се промениха. Искам да благодаря и да се извиня на всеки един от вас, който е тук все още и изчака. И здравей на всеки един нов. Какво става, съм Баки? Ами, това е български ми канал. Абонирай се. Абонирай се! Тук ще се опитам да качвам по 2 клипа седмично. Може и повече, може и по-малко, не знам, ще видим. Държането на този канал ще бъде предимно влог тип контент с голяма гавра с моите приятели. Предимно. Шикувам се, нямам приятели. Ще има и геймплей, определено, ще има игри, ще има някакви неща, но аз няма да правя поредици. Това, което искам да кажа е, че няма да има поредици. Няма да има едно клипче, в което аз влизам в Minecraft, цъкам старт рекординг, игра 40 минути, цъкам end рекординг и го качвам. Това няма как да стане. Ще се опитам да качвам по quality content. Не знам. Нещо, което липса на българския пазар. Една идея по-качествен български контент, защото това е нещо, което липсва на българската аудитория. И аз съм тук, за да доставя. Тук ще се случат доста интересни неща. Може да чакате клипове на всякаква тематика, като продукцията ще бъде еквивалентна на няколко солетки и буркан с питня. Абонирайте се, очаквайте все повече интересни видеа тук, защото съм тъп. Абонирайте се за канала ми, защото е на български. Боже, Баки е българин. Тест, шваци. Аз съм малко карамел, че обичам да наричат бомбон.